И здравейте, приятели, аз съм ProGamer и днес ще играем на Clash Royale. Да, ето. Да, сега ще правим френдли батали с моята приятелка. Да. Хора, имах и по-развит акаунт, ама ми купиха нов телефон и не знам как да си го върна. Пробвах от Google Play, но нещо не става. Да. Сега направихме много голям пуш, ама и тя с тия войници ми направи много гадно. Това беше гадно става, Кирил. Да, сега да ги фаерболнем тия гадни работи. Тук да пуснем арчери и да убият бомба. Вау! С една бомба ги очисти. Вау! Да. Както виждате, на новия профил имам две епик карти. Мразя билд декове. Да, това се е чист билд дек. Сега пускам тук на скейтър. Докато, да, убие това бомтауър, докато това се занимава с джанта. Тъй, това беше идеално. Е тук в пека да убие това. И знае как да контри пеката. Добре, направихме и демидж през това време, докато занимаваха на другата кола. Разбрахме, че май няма фаербол, което е много добре. Защо ще можем да контрим. Има. Фак. Добре, малко рано го пусна и сега ще можем да направим атака. Просто то почти никой няма, който да не използва това. Тук бомбара сега ще ги очисти. Пускаме отпред Giant. И се опитваме да й вземем колата. Тук пускаме пак Fireball. И тук май заминава, тук и заминава и колата. Да, няма вече какво да направи. Да, няма какво да направи. Тук и заминава колата. Ето. Ето, взехме я. Спечелих Achievement Practice with Friends. Нека още една игра направим. Да. Както видяхте, дигам някакви нива в Google Play. Сега. Тупа няма да ми стигне времето фарболна. Това беше малко гадно. Добре, идеално беше. Не, това не беше хубаво. Добре, още никой не си е докоснал колите. И двамата направихме пуш. Не! Добре. Не се сетих, че ще пусне Валкирия. Не, няма смисъл, защото тя ще пусне това. Барберините. Няма смисъл. Рик. Аз ще сявам бомбър и зад него джант. Това е добре. Така. Сега мисля да сложи миньончетата в дека. Ето, за това ви говорих. Сега бомбър ще ги очисти. Арчерите помогнат. Това беше смаш. Смаш. Смаш демидж. Първи. Първи ти докоснах колата, али.
И ти направих много демидж на колата. Да. И ти играеш добре. Сега мини пека да убие валкирията. Идеално. Тук май бомбъра е хвърли. Той много бързо реагира бомбъра. Тя малко да сваля това да виждате времето, ако ви интересува. Това е малко гадно сега. Пускай такова страни бомбърче. Да се справи с тия. Добре, не оцелил страната на бомбъра, което беше много добре. Прецака се събуди ми това. Ей тук, ей то пуш умира. Ей то пуш умира. Не, няма спасение, Али, ей то пуш умиращ. Даже на 3 сигурно ще ти се. Good game. Гледай какво направи. Вижте просто, това е меле чисто. Вижте само. Чайте сега и да сложим минячетата, ще вържат. Добра работа. Бързо като не пусна. Френдли бързо минячето. Арчерите. И да, хора, чай да кажат хи на YouTube. Кажете хи на YouTube. Готово. Тук някакви известия. И да, сега да събирам това за кромчеста. Ето виждам за кланчеста. За кромчеста. Така правя тук. И отпред ще пусна пека като стигнат. Не, защо използвам минимите първи са. Както и да е, може да помогнат. Това чист копи на Али. На същите нейни гадни трикове. Добре, това е много гадно. Го прецаках тук, защото направи голям пуш. Ето. Не. Проблем. Добре, тук му докосвам колата. Ще му направи доста демидж. Не, това беше гадно. Чакайте. Да пробваме с 2 жизни. Чакайте да. Сега това май ще му вземе. Не, друг на интернета. Отиде. Тази битка я загубих. Както и да е, ясно ми е, че тази битка я загубих. Хвана интернет. Сега сигурно ще тръгне, ама какъв е смисъл. Ето. Ще тръгне, ама какъв е смисъл, защото вече тук. Ето. Това май не ми е учил нищо. Добре да направим една битка. Научила ми е битката загубата. То тук нали сваля с първо, сваля с по 10 начин. Добре, това си е алфа. Добре, пускам скелетката, той бомбър едва ли толкова бързо ще убие. Ето, да. Миньончетата тук ще помогнат добре с това. Ама той докато го разсейвам не вижда какво става с другата кола. Което това беше голям проблем за него. Ето тук му пускам. Ето, отидам колата. Сега тук ще му пусна мускетарка. И това беше добре. Сега джаната ще направя и пеката от другата страна и то с други думи го взимам. Мина. Да
пусна фарбала. Дали приятната мистер. Това пишете в коментарите според вас. Мускетарката ли беше, дали взе колата или фарбала? Тук е ли се бие с някакъв? Добре, ай още една битка направим. Просто ще пусна клипа, ако съберем крон честа да не би бава. И върнахме се, хора, ето както виждате, той беше убит. И сега нека да отворим крон честа. Ето. Ето. 204 голд. Отключихме Томстоун. 10 спир гоблина. Есть 14 минути. И 2 мускетара, не е зле. Добре да си обгреднем миньоните най-напред. На 4-ти левел ли ще мога? Не, на 3-ти. Добре. И да. И това е клана хора. Ако искате, може да влезнете. И